Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и ще играем сумо, защото не сме го правили от доста дълго време. Освен това е един отбор с човек повече и за жалост аз съм от отбора с човека с по-малко, което ще бъде ужас. Защо? Веднъж ще ме пусте от крюто ми и трябва да съм човек по-малко, и това бати кофтито. Просто садфейс. Добре, защо ни спава надолу? Явно трябва да се качваме догоре. What? Това не трябва да е така май. Нямам идея. Не, фак! Е, това ме преба сега. Аз директно се махам от тука, че... Сериозно ли? Бъгнах се, фак. Тъй. Тъй. Не, разкарайте се от мен, разкарайте се от мен, разкарайте се! Ааа! Мале. Едва му целях. Чакайте, че сега ще дойда да ме прибият. Еее, той ме чака! Не! Това не е честно! Той се съм уби... О, аз съм нинджа! Как ги прецаках, леле. Не мога. Трима на един изпечелих. О, боже. Не знам. Просто мега голям късмет. Той е шишка баб, взех хеликоптер. Брат, откъде взех хеликоптер? Кво? Как е възможно, бе? Стига, бе! Завръщане! О! Фо! Ааа! Времето му изтече! Ужас! И прекрасно, че успяхме да победим, защото този рут не ми се вяра да го вземем. Пред нас няма да има такова, дето разкачим? Или трябва пособите? О, фак, трябва пособите. Добре, няма идея кое ще бъде по-бързо. Газ. Дай. Не! Кво спърнах се от гумата? Фак! Не! О! Добре! Оцелях! Яко! Ей, фак, той му дари пръв. Оу! Изи! Леле, не мога! What? Фак. Топич ме чака. Този път пак ще игра подло. Тук моля скача, не. Добре, минах обаче. Брат, това че си с монстъра, не значи, че можеш да направиш абсолютно всичко. Колата се запали, което значи, че скоро ще има експлозия. Къде да се отдръпна така, че да не ме хване тази експлозия? Скача ако си мъж! Дай, сгази ме! Аре, скачаш, убиваш ме и приключваме! Аре, брат, давай! Аре, бе, кола гръмни! Ох, тя пък спря да пуши, а спря да гори. Не! Е, бях на по-малко кръв за бога, фак!
Добре, вече сме един на един. Между другото, този път съм го настроил на 3 рунда за победа, защото 4 ще са твърде много. Сумото става бавничко. Оф. Все пак ми е кеф, че успях да взема толкова много румчета. Леле! Брат, не трябваше да се качваш при мен! Не трябваше да се качваш при мен! Не, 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 не! Ааа, фак! А да имам хеликоптери! Долу са хеликоптерите! Кас, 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 кас! Не знам кой ги сложи на левела. Ай, вие се хвърлете, ако искате, ако искате, така. Бързо, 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 бързо! Бързо! Дай, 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 дай! 30 секунди, брат! 30 секунди имам! Едно! Някой се хвърли! Аааа! Браво! 20! 18! 2 лет сърцето ми! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! Оооо! Да! Уху! Завръщане! Оооо! Да, бич! Разкарай се от тука! Ха-ха! Бай-бай! Ма френд! Епично! Хе-хе! Дали ще успея да спечеля? Не знам. Това приятел, че също си хеликоптер. Дали ще успея да дойде за една минута? Наистина, изкачването ставаше уникално бавно. И беше изключително трудно. Но все пак аз успях. Точно на едната секунда. Не мога да повярвам, че успях. Не справя някакви невероятни неща. Получи хеликоптера ми поти се взриви. Ето го и този пич. Той идва. Ще успее ли той? Ами не. Дали аз съм единствения, който ще успее? Бум! Победата е наша! Време е за четвърти рунд. 2-1 резултата. А вече сме и с трети човек. Това е много яко. Най-накрая силите се уравновесиха. И реално вече има шанс. Брат, какво направи? Те искат да ни бият, те искат да ни бият. Не, приятелче. Браво, бе! А-о! Не, аз съм първи! Фак. Давай, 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 давай! Остави, остави, остави! А! Браво, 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 асист, асист! Браво, мой френд! Браво! Е, това е! Да, наплюх адски много. Сега. Тия пичове вече реално няма шанс да дойдат с хеликоптерите. Няма шанс, защото не знам, аз толкова бързах и успях на косъм, пък като гледам един, не си давам много... Оу, фак. Не си давам много зор. Така. Страх ме да отида по-напред. Сега герой ми, ако тръгне да се обръща, гледа... А, фак. Ето, заради това ме е страх. Той пич не успя на време, предполагам, че и той няма да успее, така че... Само трябва да се надяваме. Фу, нещо гръмна долу! И GG! Ей, пичове, много яка победа. При това, че започваме с човек по-малко и така успяхме да задържим няколко рунда, при това, че спечелихме и мисля, че стана брутално яко.
Та това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Буричак с мен, ще си имам следващия клип. Чао! We'll be right back.